Началото, ако трябва да съм честен, почна още преди 8 години. Така радващо е, че този новор успяхме да извоюваме правото си да играем на най-високото професионално ниво в юношеския футбол. Конкретно за този матч съм доволен най-вече от момчетата, че изпълниха тактическите указания, които им бях задал. Да бъдем затворени в средната третина на игрището и да търсиме контратака, с която да изненадаме ЦСКА. Видяхте, че учихме и греда, имахме си своите шансове да отбележим гол. Те също имаха реални шансове да отбележат. И си мисля, че така равният резултат е реално отражение на показаното на терена. Можем само да сме доволни от тези момчета, тъй като ние сме единствения отбор в групата, който играе изцяло с деца от Казанлък. Всички други отбори търсят селекция на таланти от цяла България. Аз също се гордея с тези момчета и с всички момчета, които тренят в школата, защото на базата на много труд можем да играем равностойно на такива колоси като ЦСКА. Надявам се и срещу Левски, и Лудогорец, така да им правим трудни мачовете и защо не и да ги побеждаваме.
Музиката